скъпи приятели, днес ще пробвам нови бомбони, жилета, не знам какво е това. Взех го и ще го пробваме. И сега да го отворим. Сега ще видим как се и тавичка. Сега ще видим инструкциите, ще направим. Еми, ето вижте инструкциите. Тук пише първо да слагаме прахчето, след това да слагаме яйцето и след това да го ядем. То ще се чува как се пържи. И нека да опитаме. Така. Ето го прахчето, ето ни обясниха. И нека го сипем. Ето и лъжичката. Това е да штраката, аз не знам. И то пуска сокче. И сега ще чуваме дали наистина ще е бабу. Еми, нека да сложим. Слуша ли се? Пържи се, пържи се. Погледнете. Нека да го зядем. Погледнете колко го бъркам и става по-така. Падна жълтъка. И нека да го изядем. Така. Пиотата пържи. Ами не мисля, че давам 10 от 10. Много е добро. И дори си играй с него. Добро е. Много. Дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала. Щакнете камбанката и до нови срещи. Помните ли дето снимах това видео с ягодата? Може да, дето казах, че ще има още два такива. Мисля и тях да снимам. Да. Палец нагоре. Абонирайте се. Щакнете камбанката и чао!